Разликата между двата вида антибиотици се състои в начина, по който се справят с бактериалната инфекция. Дали директно убиват бактериите или просто спират тяхното размножаване, за да дадат време на имунната система на организма да свърши работата. Бактериостатичните антибиотици не убиват бактериите директно. Вместо това, те блокират техните жизнено важни процеси, най-често синтезата на белтъци, което прави невъзможно тяхното делене и размножаване. Бактериоцидните антибиотици директно убиват бактериите. Те обикновено атакуват клетъчната стена или пък клетъчната мембрана на бактериалната клетка, което води до нейното разрушаване. Кой вид е по-добър? Няма универсален избор, всичко зависи от ситуацията. Но ако пациента е с компрометиран имунитет, например с ХИВ, бактериостатичните антибиотици може да не са достатъчни, защото тялото няма да има сила да довърши бактериите. Има едни малки ДНК молекули, които защитават бактериите от антибиотици, придавайки им резистентност към тях. Знаеш ли как се наричат те?